Здравейте! Добрата новина е, че днес успя да си взема душ. Лошото обаче е, че навън е ужасна жега. 35 градуса. Здрасти, Мило. Виж, какво страхотно закъснявам, защото имаше някакво задръстване и трябваше да влезе пеша да върват. След 2 минутки съм при теб, окей? Извинявайте, това няма да вземам си. Ако знаеш как мирише... Не. Отказвам се. Може и да съм упорита, обаче се отказвам. Това е, край! Имаш ли дезодорант?